Калеко, чуваме ли се поне сте? Калеко, чуваме ли се? О, момчета, ке паса треба? Аз съм в Колумбия, бе. Ама не в Сумалката. Питайте ме сега как тръгнах за Индия, пък стигнах до Колумбия. Как? Не те интересува. Чакай малко. Дай. Стой! Ей, много дай, бе. Чупна го. Абе, шофьорчето, бе. Дето ме докара до тук с таксито. Ей го. Сега, ни кара лошо момчето, обаче паркирането му куца. Той не може да прави свински паркинга. Не може, бе. И ни високи тарифи, като сложили. Къде се намираш, бе? Как си ми сложите така висока тарифа? Кара да ми там, пък ми това висока тарифа. И такъв дълъг курс ма набаря, че просто още ма яд си го цапта. Аз ще запомня тебе, течка. Ей, къде е Индия тук на 2 крачки? Той ще ми вземе от Индия до Колумбия, разбираш 8 евро. Ти, не, какво става? Бала, бе? Хуан се казва. Хуан Пабло Монтоя. На стикера до апарата ми го прочетах. Аз как ще запомня? Ще дойдеш в България, мамите ти разплача, аз си казвам. Ти, тук ма въртoli се 8 евро, ма. Абе, не е за таксиметро шофьор, бе. Нещо на бюро да седи, нещо... Ако бях още на листовки, ще да го откъсам. На листовки. Той един знак не познава, бе. Къде се връща? Един знак ти. Знаеш кой е? Ти знаеш кой е знака падащи камъни. Как си знаеш? Те нямат камъни тук. Ще ми знае кой знака падащи камъни. Абе, тук ще ти не са автомобилни състезатели катащи, бе. Наши ще го видиш. От най-лявата лента. Прави обратно се връща на 180 градуса. И мина в другата посока към най-дясна и пак се връща. Не мога да разбереш как го прави, бе. Ти тук си ми седна да се правиш на шофьор. В София къде майка с дете шофьора, веднага се насилва и е бутка, вижте, да може да се изтреска, да може да се осъзнае майката. Защото трябва да осъзнае къде е тръгнала тя. Защото нашите майки не знаят къде отиват, върви с количка. Къде се намира тя? Къде се намира тя, бе? Какво правиш в Колумбия, Калеко? Ай, стига си тъпи въпроси, бе. Какво правя? Какво ти иска правя? На концерт на Шакира съм дошъл. На Шакирчета, къде? Виж. Опа. Тя като види и завръзва. Вика, толкова кефиш, ще ти звънна. Тя може да звънява, ама аз сега картата изкарах, защото викам, всяко ново пред сега. Аз няма да ходя, различно да разгледам Колумбия, ми чакам Шакира да ми звъни. Така се правиш? Тя в Кардобат по изборите ще да идва да пее, ама се отказа. Тя искала 100 евро, кмет искал да даде 60 евро и не се раздали. Да беше казал, че да я дам. Като разбрах, че е колумбийка, викам си ей. Те казах и мана, дедотка. Много я харесвам. Ще я каря на вилата в Сугурлари. Ще правим клип. Ще я черпя една парчуца да освободи, защото така ми се напрегна да ми служда на другите клипове. Пластична, ама не и да кажеш, че от тук идва. Сега ще пусна експлозивни кадри за зрителите от телевизията на нашия нов клип с Шакирчета. Браво! Шакира! I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension, don't you see, baby, this is perfection. Oh boy, I can see your body moving, half animal, half man. I don't really know what I'm doing, but just seem to have a plan. Това е финал. Финал е драматичен обрат. Как е колумбийската кухня, Калеко? Оде я знам, бе. Оде я там, какво питаш? Откак съм тука, си дъвча едни листа. Ей, на тези листа, дето ни ми се еде от тях, ни ми се спи от тях, навсякъде ги има. Значи, всички тука, тези листа дъвча. Да ви кажа, от тия листа май се правят едни наркотици. Бели наркотици правят. И като ги употребят тия бели наркотици, стават анимационни герои. Иначе тук видях он ден на този, бе. Зайчето пък с Бъни видях, Пинко Розата пантера, той се разкара, ходи да пазари. Кой видя друго? Ну погоди, с този заяц, двамата фанят се под ръка, голяма любов. Голяма любов ви казвам. Тук прекрасно се разбират анимационните герои. Кого лъчат не мога да разбера, че Вълка разбираш мразил зайчето. Къде се върти, бе? Как ще го мрази? Аз ги виждам седнали от сутрин до вечер Вълка, ну погоди, с зайчето. Говорят си, той вика как си, зайчето вика, не те интересува, защото зайчето командори. И народната им песен разбираш ли? Топъл дъжд, чакан дъжд, топъл дъжд, чакан дъжд. Ама защо това ще им народната песен, бе, Калеко? Чакай, бе, ма прекъсвай. Значи много сте нахални. Що? Защото какво са те и там, разбираш? Плиснал дъжд и какво, като плисни дъжд? Питам какво? И света изведнъж стана по-красив и бял. Искам да питам аз, кога света става красив и бял, а? Кога? Ще ви кажа аз кога. И сега не знам как я мислите ви, обаче белите нощи не са в Швеция. Тука са. И една друга много любима песен има тука. Направо е хит. Не на Шакира, ама всички я пеят. Тука влиза Йониката.
тук, бе? Къде какво правиш? На пазар? Айде, вземи повече да не идваш от пак. Много бързо му свърша пазарлъка така. Дегай, хайде, дегай, защото и аз и друга работа. Дегай така, се прави така да голяма работа. И да не играеш повече с ръка. Аз съм те видял с ръка, ще издам на вашите. И столицата я прекръстихме вече. Богота. Бе, къде се мерти, бе? Бидо, къде се мерти, бе? Това си чист белогърчик, бе. Ама толкова чист ви казвам, че... Обаче колумбийци, значи много странни хора, бе. Ти се караш с тях, разбираш ли? Те ти правят подаръци. Ей го да, живия пример вчера. Се карам с един, хубаво се карам. Така се карам, че го прави на 2 цинки. Той ми вика, искаш ли колумбийска въртовръзка? Вика, бе, ти такъв се правиш, бе? Ти нормален ли си, бе? Леко, с въртовръзка не ходи, бе. На мен не ми се проветря, тук все едно нищо не е. Калеко, какво беше това? Какво беше? Застреляха едно футболист тук, бе. Какво да правиш? Вчера си вкарал автогол и така. Тук често се случва, много често се случва. Виж сега, ако в тъча изкараш, няма страшно. Най-много да те пострелят в капачките. Без капачки можеш, вземеш 2 капачки от букаш и ще сложиш. Без сърце, как ще? Като става въпрос за футбол, знаете ли как празнуват тук футболистите победят? С тъчлинията. И другата тъчлинията. И после пушат тревата. Айде, ще бягам, че нещо тук няма свъртено място. Хем ли съм пил кафе, хем, такси! Айде бе, Алонсо, леко ще удариш пак, леко! Чакай бе, чакай, аз ще паркирам бе, чакай бе!